хилядолетия човекът се опитва да намери отговор за това дали сме сами в Вселената. А отговорът е тук, пред очите ни. Останки от древни цивилизации само дават ключа към вселенското познание, отварящо тайните на живота и смъртта. Аз сега бях в Сан Марино. Един кардинал се изправи пред цялата сцена. Кардинал. Видите, че това е човек, как се казва, даден от Ватикана. И той каза, ако Вселената считате, че е създадена от някого, то е само от природата. Тоест, Бог няма нищо общо с това нещо. Страшното е това, че религията е узаконила някога нас като връх на пирамидата. Това е страшното. Казвали са, няма по-голям от човек. Но сега, когато ние разбираме, че ние не сме единствени във Вселената, как ще си го признаем? А не сме ли? Чакайте. Знаете ли, че ние сме продукт на чужда цивилизация? Ние сме продукт на чужда цивилизация. Защо не си го признаем? Защо ние не си признаем, например, това, че ние с вас, както сега седиме тук, възприемаме някаква информационна среда отгоре и тя ни дава някакви напъсвя, че ние сме едни марионетки и така нататък. Защо не си го признаем? Някой ни гледа в аквариум, а кой ни е създал? Да кажа. Като биороботи. Помни от нас. Помни от нас. Това е сигурно най-добре. Значи, помни от нас. Второто нещо, което искам да кажа. Ние не сме лоши. Те не са лоши. Те просто искат да видят ние като мравуняк. Дали ще станеме по-добри от тях. Къде откривате доказателствата за това, че човешката цивилизация е моделирана? Чакайте. Какво означава моделиран? Създадена. Значи, ние сме цивилизация, която няколко пъти сме рециклирани. Тоест, създавани. Вземете Антарктидата, вземете това пирамидите, вземете всичко това нещо. Всичко това нещо някой ни казва, че ние сме единствени. Но не е така. Значи, ние сме правили опити да бъдем нормална цивилизация. Homo sapiens. Вземете Homo sapiens. Това е човек. Това е едно създание, което е няколко пъти пробвано. Защо няколко пъти? Защото не е ставало. Не е ставало за тази цивилизация. Защо кроманьонци и андерталци са живели в едни и същи епохи? Защо ние нямаме връзката между, например, така наречената протомаймуна и това, което сме? Значи, ние сме циклирали. Казвате Антарктида. Какво имате предвид? Антарктида е била голяма цивилизация. Всъщност, Антарктида е обгърната следове само от 12 000 години. Все по-често обаче се появяват данни, че на белия континент са открити мистериозни пирамиди, които са далеч по-древни от египетските пирамиди. Дали това са останки от древна цивилизация или просто природен феномен? През 2009 година екип учени откриват частици полен в ледовете на Антарктида. Това навежда на мисълта, че някога там са расли палмови дървета, а това би означавало, че летните температури са достигали 21 градуса по Целзий. Антарктида е открита през 1820 година, но в архивите има стари карти, които свидетелстват, че континентът е бил известен още преди това. Една от тях е съставена през 1513 година, други са от 1532 и от 1737. На всички тях има точно изображение на Антарктида, но без леденото й покривало. Според някои изследователи на паранормални явления в района на езерото Исток се излъчват електромагнитни вълни. Някои от тях смятат, че това може да е вход към паралелни светове.
Вижте, Антарктида е въгорена цивилизация. Така личните... пирамиди около Карибските острови. Вземете майите. Вземете... Как да ви обясна, че една цивилизация, която е боравила с камъни и в един момент се здобила с Пумапунко. Вземете Пумапунко. Това е един град, който е изграден от някаква странна технология. Е, защо? Защо ние мълчиме за това нещо? Защо? Защото искаме да разберем, че един от огромните проблеми на човечеството е, че ние сме възниквали и сме умирали. Къде откривате доказателствата за цивилизацията на Антарктида? Самата Антарктида. Тя е потънала. Значи това, което е много интересното... Антарктида. Да. Континента, не Атлантида, митичната цивилизация. Антарктида, тя фактически е възникнала и е ликвидирана от някакви сили, които никой не ги знае как ги значат. Тоест, дали сме ние сами сме се ликвидирали. Това е възможно. Изследователи твърдят, че по време на Втората световна война нацистите са изградили на Антарктида секретна база под кодовото име База 211. В продължение на 5 години там е изпращана планинска техника, релси, вагонетки и огромни машини за пробиване на тунели. В края на войната американският адмирал Ричард Пърт получил заповед за унищожение на нацистската база Нова Швабия. Тайната операция носила името Висок скок и била прикрита зад обикновена антарктическа експедиция. Всъщност, към бреговете на ледения континент се отправила мощно военно-морска ескадра самолетоносач и 13 кораба от различен вид, 25 самолета и въртолета, повече от 4000 души. Първоначално всичко вървяло по план, но изведнъж ескадрата взела курс към родината без никакви обяснения. Едва през май 1948 година в пресата се появили намеци, че американските военни срещнали жестока съпротива от нацистите в Антарктида. В битката, която официално не е потвърдена и до днес, били загубени поне един кораб, 4 самолета, като още 9 били силно повредени и негодни, а десетки войници намерили смъртта си. А тук на Балканите, тези пирамиди в Босна и Херцеговина? Сега, много хора отричат тези пирамиди, но аз мисля, че първо, пирамидалните структури, които се намират по цялото земно кълбо, те са законни. Тоест, някой ги е правил от гледна точка на така нареченото използване на информационно поле. Информация или нещо какво. На всички е ясно, че египетските пирамиди не са били гробници. Това вече... А какво? Това са съоръжения за енергетика. Съоръжения за енергетика. Това е нещо, което... Сега ще ви кажа един такъв много елементарен пример. В така личните храмови вътре в техните гробници има една такава структура, която се казва акустична структура. Така, същата тая акустична структура се намира и тук в човешкия глава, епифизата. Знаете ли, че в епифизата на човека има едно кристалче? Кристал, който е нещо от типа на мрамора, но той успява да превърне нещо, което се казва от енергетика в акустика. И в същите тия пирамиди вътре е станало същата такава акустично обратна връзка. Тоест, обръщането на акустичен, значи влиза е жреца там, нали, дрън-дрън-дрън-дрън, не ги знам аз тия вече, не си ги спомням, и той е могъл да контактува с други цивилизации. И обратното.
Така, ако това нещо е епифизата, говорим сериозно сега. Значи аз не лъжа никого и не искам да заблуждавам хората. Ние получаваме информация. Блаватска това го е знаел. Знаел го е и много хора го са го знаели. Значи, ние получаваме една информация от тук. Ние конструираме тази информация. Но тази информация, някой се нарича и Господ, някой се нарича, някой ми говори и така нататък. Сега. Казвате, защото се върнахте от няколко конференции, че контактите между вече цивилизацията човешката и извънземните са станали вече нещо обичайно, така ли? Тази зона 51... Сега, значи, зона 51, това е лъжилото участие на Америка. Значи, тя съществува. Стив Басет, с който аз ще го покани, и той ще бъде на моята конференция тая година, ноември месец, той каза така. Първо, фамилията Клинтън дълго време е работил с Рокфелер. Значи Рокфелер, има една инициатива на Рокфелер. Аз това го казах преди 10 години, обаче никой не ми повярва. Значи Рокфелер каза така: дайте ми цялата информация за извънземните, аз ще я обработя и ще я публикувам. Значи аз тогава, това беше преди точно така 20 години. И тогава никой не повярва на това нещо, но когато Клинтън идва на власт, той изземва цялата информация от ФБР и от службите. Значи Америка има страхотно много данни. Значи вие, понеже идвате тук малко така като гости, аз ще ви покажа огромно количество информация от сервер. Значи започва се от Чивотън, започва се от падането на чинията в Розуел. Значи до година ние ще празнуваме 70 години от Розуел. Искам да ви кажа, че многото отричания, които са били, това са страшни отричания. Значи, първо, всички са знаели, че там са паднали 2 чини. Там са паднали около 15 човека и имал екипаж. Дали са хомоидно и какво е било, те са прибрани. Аз имам един приятел, който аз го цитирах и отново ще го цитирам. Физик, който работи в зона 51, Боб Лазар. Той е физик. Той каза, аз съм ги виждал. Аз съм ги виждал. Знаете ли какво означава аз съм ги виждал? Значи Боб Лазар беше, се опитаха да го ликвидират като физическа фигура и като човек. Това са неща, които всичко ще излезе. Всичко ще излезе. А защо се крие? О, комплекс домоценс. Значи, вижте, те, които са имали възможността да ползват НЛО, т.е. да ползват извънземните като информация, те са гребали информация от тях. Разбирате, ще им лъсна за***те, защото те са забогатели на тая отмата. След рекламите продължаваме с голямата политика. Ето как. Гледате Офанзива. В предаването ще видите. Терорът на вълците единаци. Има ли спасение? Говори бившият разузнавач Славчо Велков. Как се каляваше капитализмът? Спомените на бащата на Илия Павлов, Павел Найденов. От готвач до върховете на бизнеса. Спряха ли парите от Европа за развитие на селските райони, загубени в превода на писмата? В студиото ресорният заместник министър на земеделието Васил Грудев. Ядреният пасианс на АЕЦ Белене и войната в енергетиката, говори заместник-председателят на парламентарната група на БСП Румен Гечев.
България между НАТО и Русия. Как да излезем от геостратегическия капан? Гостува Велизар Енчев.